Какво стана? Нали? Хвърли са питата. И аз съм взела писалката, първото нещо, което съм видяла, и затова в момента съм печелила Гео Милев награда, второ място. Мерси, чао! Айде! Компания! Втора награда отива при Елица Щилянова, второ основно училище, Петка. Желаеш, може да се споделиш лично да бъде? Има да там. О, той си на слип! Не мога! Падам, падам! Но пак сте могли да видя! Рехтопно виждане с животните. Особен поглед към това, имаше няколко неща за този зоопарк. Имаше няколко материала и всички бяха добри. Тук имаше много особено виждане към ефектите, които се наблюдава. Това е отлича от стана. Трета награда отива при Леонора Добрева, средно училище Никола Старо Граница. Искам да ви поздравя за това, което сте написали. За това, което сте създали, защото нямаше слаби неща. По-важното обаче, независимо дали ще бъдете журналисти, дали не, че чрез това писане, чрез този начин да изразявате себе си, вие всъщност всички сте в един много особен клуб, клуба на мислещите хора. По-важно това няма. Това, което мога да ви предложа, е постоянна ваша любовта на всички вас, информационна агенция Затока, в която да пращате всичко, което пожелаете, и то ще бъде публикувано с национален и международен обхват, без никакъв проблем. Ще имате своята вълната на младите журналисти, с мнение, с анализи, с интервюта, с статии, с всичко, което ме пожелаете. На този конкурс да продължи и да стане традиционен, а вие винаги сте добре дошли. В момента, които сте тук, или тези, които ще дойдат и от вас. Така че, отразявайте живота и гледайте през хубавите си очи. Благодаря. Мога да ви кажа, че предвиждаме наградените първо, второ, трето място и поощрителните. Значи, нашия вестник се казва Свободна вълна. Аз после ще ни дам възможност да се запознаем с броите, които са вземе на партия. Той е вземе пак по отделната на партия. Но тези ваши неща, наградените, ще бъдат направени в вестник Свободна зона. Този месец може да ги търсите на сайта на нашия център за подкрепа на висшето развитие. Желая сега да ви пожелая да имате достатъчно хъс като едни бъдещи журналисти. Тази професия вероятно вече си давате сметка колко отговорно занимание. И в същото време достатъчно дръзки, по-геомилевски бъдете в търсенето на истината. Не се стъпвайте от истината. Преследвайте я, защото постигайки истината, вие също ще формирате и характер. Дързайте! Първо място отива при второ основно училище Петко Рачо Славейко, Стара Загора. Един прекрасен екип. Въздем малки журналисти, бих казвам, но журналистката няма малко. А малко могат да бъдат само по възраст. Аз съм убедена, че след още няколко години ще бъдат в голямата възраст, в родната с още по-големи награди. С удоволствие я връчвам и благодарям към това, че и да го подавам, че това са на всяко едно дете и на свободи. Приемам награда
тя е преди всичко за тези млади таланти на второ основно училище, които те първа, още в 6-ти клас започват първите си стъпки в журналистиката и работят в различни журналистически жанрове. Благодаря ви.